Медика е едно старо предприятие, в смисъл създаден 1971 година, като производствена база за българската армия да произвежда медицински изделия, най-вече превъзочни материали. Но в годините тя бързо се развива. 1983 година се създава фармацевтично производство, за да отговори на потребностите на бившите социалистически страни и Съвета за икономическа взаимопомощ. От 1996 година предприятието се развива вече като частно предприятие, то е публично дружество, има над 1200 акционери, физически и юридически лица и неговият основен предмет на дейност е производство на медицински изделия и генерични лекарства. Последните 5 години бележат много бърз темп на развитие. Дружеството много бързо се променя от една текстилна фабрика, каквато беше в миналото, в едно високотехнологично модерно предприятие с много високопроизводителна техника и най-вече производител на генерични лекарства. Ако в миналото съотношението между превъзочни материали и лекарства е било 19 към 81%, в 2009 година това съотношение е вече 46 към 54%. Тоест много бързо ние развиваме новия профил и новото лице на Медика, а именно фармацевтичен производител. През последните 5 години закрихме старите производства. Имаше производства, които силно замърсяваха околната среда. Те също бяха закрити и се изградиха съвсем нови производства. Нашите цехове са оборудвани с специална климатизация, която поддържа много висок клас на чистота, което дава възможност да се произвеждат медицински изделия от клас А, което е много рядко срещано. В последните години обръщаме изключително внимание на разработване на нови лекарства и продукти, така че за последните 5 години дружеството пусна на пазара 7 нови генерични препарата, генерични лекарства, с което вече гамата на нашите лекарства, съвременни лекарства, се увеличи изключително много. Всичко това, разбира се, беше направено с много сериозни инвестиции. В последните 5 години тези инвестиции са над 6 милиона лева, като основно те са в оборудване, което да направи предприятието изцяло отговарящо на европейските стандарти по отношение на лекарствата за добра производствена практика или GMP, както е известно, а по отношение на превъзочните материали и медицинските изделия C-марк. В миналото дружеството изнасяше предимно за бившите социалистически страни и най-вече за така наречения Съветски съюз. Днес профилът на износа е доста по-различен. Ние изнасяме основно за балканските страни и, разбира се, нашите традиционни пазари – Украйна, Беларус, прибалтийските републики и Молдова. Съотношението между вътрешен пазар и износ е 60 към 40 в полза все още на вътрешния пазар. Но пък на вътрешния пазар продължаваме да сме монополист по отношение на превъзочните материали и медицинските изделия. Медика има в момента около 250 души работници, всички те с висока квалификация. Имаме сериозна социална програма, която включва безплатно ваучери за храна, пенсионни осигуровки и, разбира се, най-важното – здравна осигуровка и възможност за допълнително лечение за сметка на дружеството. Амбицията на ръководството на Медика и на основните акционери е дружеството да продължи
тази насока на развитие, то да се превръща все повече в фармацевтична компания. И това смятаме да бъде основното бъдеще на Медика в близките 5 години. Съотношението да бъде изцяло в полза на фармацията и да се превърнем в сериозна, модерна, малка, генерична компания, която гъвкаво да оперира на българския и на близките на България пазари.